ако се взима принципно решение, нека това да бъде ясно аргументирано. Тъй като, господин Антонов, тъй като мисля, че след една или две допълнения в подобен случай, предлагам да оставим коментарите, че оставим коментарите за тази допълна, не по нея. А сега да гласуваме конкретните предложения, от предложение на господин Кмета, да бъде удължен с 3 години, респективно на комисията, другото предложение на господин Патазов да не бъде удължен с срока и в последствие може да бъде пуснат за продажба чрез търг или конкурс. Преминаваме към гласуване по реда на постъпване на предложенията. Първото предложение на комисията на господин Кмета. Подлагаме го на гласуване. Аз съм против. Борис Стойков. Против. Мария Александрова. Против. Йосиф Кречев. Георги Пачов. Против. Божан Замяски. Против. Виктор Узунов. Против. Петър Ромов. Против. Владен Килов. Против. Нина Недева. Против. Стефка Манчева. Петър Антонов. Против. Йоко Патазов. Венета Лачева. Против. Лавка Николова. Против. Йордан Делчев. Против. Георги Пачов. Против. Мария Джатова. Против. Тошо Бомбин. Против. И Тинка Загарчева. С 20 гласа за, С 20 гласа против, 0 за и 0 въздържал се. Предложението на комисията не се приема, респективно няма смисъл да гласуваме предложението на господин Батазов, тъй като се припокрива с волята на общинските съветници. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, точка 7. Предложение с входящ номер 314 от 18 април 2012 година от Иван Антонов. Кмет на община Раковски относно изменение на ПУП, план за регулация и застрояване за УП1 Квеско, читалище и МВР, квартал 79, плана на село Белозем, община Раковски и обявяване на публична в част на общинска собственост на новообразувания урегулиран поземлен имот. Какво е становището на комисия, управлявана от общинската собственост? Господин Ячев. Господин председател, комисията разгледа предложението на кмета на община Раковски и предлага на Общински съвет Раковски да бъде одобрено изменението на ПУП БРЗ на кметството село Белозем. Благодаря. Както и втората точка от предложението е да бъде сменена с характера на собствеността от публична в частта, частна в новообразования имот, след влизане в сила на ПУП. Както и не ви сте прав. Благодаря. Така, въпроси по тази доклада или предложение? Господин Патазов. Господин председател, имаме известни притеснения за втората част, втората точка от това проекто решение. Значи аз гледах по първа точка, смятам, че може да стане. Но не е ли по-добре първо да се извърши това разделение на този парцел, да се даде номер на новия парцел, ако трябва да бъде вписан в регистрите за публично общинска собственост, да бъде вписан. И едва след това да се пристъпи към неговото преминаване от публичност в частна общинска собственост. Притеснявам се, че областният управител би могъл да върне едно такова решение. Господин Патазов, имате основание за притеснение, но ние смятам, че общинска администрация така добре е отговорила на решението. Тя много ясно е описала, че УПИ-то вече му е дадено име, което ще бъде две обществено ново обслужване. Това е номера на УПИ-то. Площта е описана, описана е квартала и ясно написано, че това нещо, т.е. смяната на характера на собствеността, може да се случи едва след като УПА влезе в сила. Сега знаете, че в България законите се тълкуват по всевъзможни начини. Има и такава вероятност, но смятам, че нищо няма да изгубим, ако пуснем така решението. Трябва след това, ако евентуално бъде върна в частта за промяна на характера, бихме могли още веднъж да подгласуваме това решение. Други въпрос, госпожа Александрова. Господин председател, напълно съм наясно какво следва след тази стъпка, която предприемаме днес. И то е
във връзка с продажбата на определения имот, който ще обособим със сутрин. В тази връзка има ли въпрос към господин Кмета? Понеже като колежка на село Бълзен няколко години стои въпроса с това ние да имаме ясена, обособена ясена група, искам да попитам господин Антонов, знаейки и спазвайки чисто на закона, че 30% от всяка една продажба се връща в населеното място, е ли възможно при последваща такава стъпка средствата, които бъдат получени от продажба, да бъдат върнати на 100% на село Бълзен? За удовлетворяване на тази наша колежка. И в същия тон на нещата, преди няколко заседания, ни беше обещано, че при една продажба, която се състоя на територията на село Бълзен, средствата в този ред ще бъдат възстановени на 100% към Бълзен. До каква степен стои изпълнението на този въпрос? Благодаря. Малко по-конкретно за коя продажба, какви средства и за какви обекти ставаше въпрос? Продажбата беше за една земеделска земя, която беше уведена на търг. И средствата ни бяха обещани на 100% за възстановяване на пътя участъка, всъщност, който не беше възстановен след канализацията. До сега обаче това нещо не се е случило на територията на Бълзен. Вие с вашата мъжка дума тук пред камера казвате, че тия средства ще бъдат отклонени към село Бълзен на 100%, а не на 30%, както е по закон за тази сделка. Госпожо Александрова, смятам, че съм си спазвал думата, тъй като общината преди, мисля, че в март месец беше обявил обществена поръчка за основен ремонт на общински пътища, която в момента се изпълнява, в момента има около една седмица работа още на територията на град Раковски, след което фирмата се измества в село Белозем. Има сключен договор, в който има приложение с улиците, които подлежат на ремонт. Господин Тачев знае много добре, уточнени са, близо 120 000 лева са изпълнен продажбата, каква беше, може и да надхвърля на 100%. Близо 120 000 лева от този договор са определени за ремонт на улиците в село Белозен. И сме говорили с господин Тачев многократно, че за този фестивал на Белия Щъркъл, който тая година е доста мащабен в Белозен, тъй като е домакин, има и доста чуждестранни гости, до тогава тези улици ще бъдат отремонтирани. Колкото до първата част от вашето изказване, смятам, че с подобна продажба, която естествено е целта на това проектно решение, смятам, че с подобна продажба не може да се, с тези средства не може да се изгради една сграда за ясла, но мога да се ангажирам отново, както и беше за Стряма, при трета точка на дневния ред, че с средствата от тази продажба и при актуализиране на общинския бюджет, общината ще възложи, ще направи задание за проектиране, за изграждане на сграда за детска ясла към ОДЗ Симчец, към ЦДГ Симчец. Благодаря. Благодаря. Някакви други въпроси? Предложения? Не. Нормално ще му дам думата, чакам съветниците, какво да се изкажат. Аз смятам, че първо момент ти прича да говорите. Една смятам, че първо съветниците. Господин Тачев, вашето становище какво е? Отрицателно. Благодаря. Господин Антонов? Само вметка, господина, от който е молбата за съзнанието. Да, той да се спомня, може да поставите въпроси към него. Може това да поставите. Имате ли въпроси към господин Чалдал? Нека да обясни какъв е казус. Добре, даваме тогава, нека да гласуваме, дадем думата на господин Чалдал да обясни какво е точно неговото искане и каква е идеята за бъдещата реализация на тази продажба. Аз смятам, че след като господин Чалдал говори или преди него, все пак се струва, че господин Тачев трябва да мотивира това отрицателно становище, защото беше малко по-късно казано. Господин Тачев, ще мотивирате ли вашето отрицателно становище? Аз смятам, че никой не си помня златото на кокошка. Оттам не се те разсъждава. Не разбрах, какъв
точка. Носи приходи в това заведение. Или най-последен път е дадена месец, мисля, че е... Благодаря. Благодаря. Нека все пак да гласуваме дали да дадем думата на господин Чабалов, който е съгласен, мога да гласува. Единодушно, господин Чабалов, с някакви думи изложете вашата идея.